задача. Основно пчелите се разделят на три вида. Това на първо място е пчелата майка, която е и по-голяма, и по-дълга, и по-широка, с голямо, дълго, изпъкнало коремче. След това са работничките, това са пчелите, които ние всичките виждаме, когато вървят по цветята и събират прашец и нектар. Те са по-познати на всички нас. И третия индивид, който е част от пчелното семейство, това е търтея. Това е мъжкия. Интересното при пчелите е, че пчелите работнички и майката се раждат от яйца, които са оплодени и си имат баща. Докато при търтеите те нямат пряк баща, защото се раждат от